Престижното европейско издателство Интек издаде книгата «Имунопатология и имуномодулация» на ръководителя на катедрата по предклинични и клинични науки към Медицинския университет Варна, професор доктор Красимир Методиев. Книгата на специалиста по имунология и вице-президент на Европейската федерация по химиотерапия, инфекции и рак, озаглавена «Имунодефицит», също е на издателството на Европейския съюз. Това са две книги, които обхващат усилията на няколко колектива, които са посветили своите глави в книгите на основната тематика, която е посочена на заглавието. И за мен беше така доста чувство на гордост и признание към моите професионални вече в случая усилия. Доколко написаното между кориците на последната ви книга реално би могло и се прилага в реалното здравеопазване? Водещата глава на тая втората ми книга касае онкоимунологията. Нещо, което в момента разработваме във Варна, в Медицинския университет. При това, това е съвсем нов проект, който е уникален за България. Вие знаете добре, че привлякохме благодарение инициативата на ректора с откриването на новия онкологичен център в Света Марина. Привлякохме професор Игор Резни, който е един от световните специалисти по онкоимунология, по имунотерапия, по костно-мозъчна и стволово-клетъчна трансплантация. И това е един проект, който е вече в действие във Варна и в България въобще, защото ние сме първи, ние сме пионерите пак. Дай Боже винаги да сме пионери във Варна, в Медицинския университет. Та основната водещата глава на тая новата книга касае точно принципите на онкоимунология, на имунотерапия, на така наречените антитуморни ваксини, които в момента са повече в теоретичен план разработени, колкото с практическо клинично приложение, макар че в експеримент се разработват много сериозно. От колективите, в които аз съм бил преди години като гост професор в Осло най-вече, в института Радиум, който е един от референтните институти по онкология в света. И между другото професор Гунар Квалхайм, който е президент на Световното дружество по онкоимунотерапия, беше гост на Варненския медицински университет по моя покана през миналия месец май. И той беше също заедно с професор Рога Нор от Хадаса. Двамата бяха двигателите на старта на проекта, който в момента вече е в действие. Много от нещата, които в световен мащаб, в европейски мащаб се разработват в дадено направление, в случая ние говорим за имунология и за онкоимунология, намират място от теорията в практиката. И то точно така е основният постулат на прилагането на знанията, които сме придобили теоретично в практическата медицина, и така се и нарича като превод този термин, от училищната скамейка в практиката. Тоест това, което ние сме научили, което сме подготвили теоретично, за което имаме достатъчно данни и сведения, че би могло да бъде приложено в клиничен аспект, след съответните вече клинични проучвания, след съответните клинични проби на това, което се прилага като нов модел, навлиза рано или късно в практиката. И слава Богу, че при нас поне във Варна, в Медицинския университет и в болницата Света Марина, ние в момента започваме нещо уникално за България. Точно защото сме стигнали до момента, до който вече теорията е предостатъчно, крайно време е да има и практика. В началото на 2016 година професор Методиев получава покана за трета книга. Сборникът с научни публикации предстои да излезе в началото на 2017 година. Той ще носи името «Имунотерапии». Каква ще бъде темата на третия труд, който предстои да стартирате? В момента го обсъждам с издателството. Естествено, ще бъде пак основна тема имунология, защото това е моята първа специалност. Мисля, че този път ще се спра на имунотерапия, тъй като това е в момента, което тук разработваме. Вече съм говорил и с професор Игор Резник, който да ми бъде съавтор и да даде част от неговата експертиза в новата книга. Говорил съм също и с професор Гунар Квалхайм, който също е готов да предостави своя експертиза, така че ще покани наши български колеги, разбира се, да имат участие и те. Мисля, че ще излезе един успешен проект.